И сега това, което имаме да ви кажем много кратко преди да започнем. Въпреки, че нашето мото тая година е толкова позитивно, обича равенството и превърни многообразието, ние имаме една обща кауза и тя е доста висока, освен целият този фън, който ще имаме тази вечер. Имаме общи проблеми. Някои от нас тук са хетеросексуални, други са хомосексуални, други може би са някъде някакво друго пространство сексуално. Не е толкова важно. Въпросът е: ще се борим ли за тая кауза? Ще получаваме ли политическа подкрепа? Ще си искаме ли правата? Аз мисля, че това беше перфектният отговор от ваша страна. Давам думата на Ксения Генчева. Здравейте, прайдъри! Тази година сме два пъти повече от миналата година, за сметка на два пъти по-малко арестувани. Подкрепата е важна, защото няма значение кой с каква сексуална ориентация. Важното е всички да живеем нормално в тази държава и да не ни се налага да се ограждаме, когато имаме прайдове. И сега няколко думи отново от Майкъл Кешман. I bring you the support of the entire European Parliament. Аз ви нося подкрепата на целия Европейски парламент. Remember that there are millions and millions of other European citizens marching with you and will be with you every single minute of every single day. Милиони и милиони други хора, които шестват във всяка една минута и във всеки един друг ден с вас. I will see you next year, and next year we will have 2,000 people. Ще ви видя другата година и по-другата и тогава ще имаме 2000 души. Merci, merci, merci. И затова ви казвам, който се обича, да се вземе.
целият организационен екип и доброволците тук да ме избутат от сцената веднага. I love